Вот тази красива мадам, матмазел, елата за малко. И искам да ви видя как изглеждат матмазел. Тя си вода се. Тази грозда, дай да бега по-бързо от нея. Дайте да бегам от тази мега грозда. La bubu не хочу купат. La bubu хущата. Не отиваме долу. Къде? Брафака! Вот повиш я. Леп. Вижте друго бавши. Друг спавни ще файликът. Там изчезва къде. Тук изчезва. Сега трябва с пата, бе. Тук изчезва, трябва се. Защо аз не мога? Аз мога през всичко да ми дам. Тя скриха там, да не могат ми дава. Аз има по-хитра и да се върна в отземи. Я да видя тия в радост. По колко живота имаме? Тя защо има толкова високо? Не имаме само пусто. Демек седи, трябва да се крия, бе. Добре, ако успея да убим. Ако сега снявам диски, нищо да нося. Запрете да си говорите, моля ви. Спрете да ме шувате сега, ще ви къртам утрът. Да боя ми пасо нахуй, бро, пасо. Какво значи пасо нахуй? Отивайте на... Как да кажа, да е опирали? Ето и ако падаш тук, и падаш тук, окей. Ако падаш тук, чак тук, какво се стане? Ясно, някой е продвал да падне. Ясно, какво ще стане. Ако падаш от толкова високо, ще опред като и. Що с кога? То може... Ти, бабо. Може ли така да скочиш? Падаш, къде падаш? Падаш да... Така кашва се и падаш и... Да! Ще го убиха. Трябва да победите нашата. Не, имам надежда в теб. Имам надежда. Тя откъде? Стой. Стой, от тук може, тук и откъде да заходи. Не, стой. Да не може да се каси. Само да ги убивайте, бува ви се сега почнава играта. Я всичка... Да, играя. Ходи, давате, ходи. Тук си стой там, където си стоиш. Тук може. Напада тук, отиде. Как бе отиде толкова бързо, яка? Кажи ми. Искам при боя. Има колко? 125. Така. Що става без... Кой си посивай си малко. Тук да видя, кой ще видим. Той ще скрим най-хубав.
Я прави варкото. Писа, бегай, скаси, криши некъде. Скаши да каси накъде. Току-що той фора прави. Току-що той... Да знам фора прави току-що. Не, току-що фора прави, брат. Малко. Аз правя, ама ти съветвам да бегаш. Съветвам ти да бегаш, защото бегай колкото можеш по-силно. Те си един. Умираш. Пак се заспал си. Аз. Той само пада, брат. Става много дълго видеото. Айде се, още малко и видеото става. Метри 73 са си няколко. С 10 минути не знам. Но това иска. Охо. Тя бързо го скинаха. Хура. Не може ли пуска? Нека да е после. Да е поп. Защо се копата с... Майко, както... Давайте посъди. Айде, хора. Иди сюда. Айде, хора. Да ги избива. Защо? Сигурно трябва 2 скока. Ти откъде си? Тук. Кой се... Майко, сега се губи. Майко, убих го. То сто серия. Вот тебе здорово посади. Ну да. И я иду.
Ха-ха. Не, братан. Пока, братан. Давайте посади. Нахуй! Я его убил. Ура. Пошел нахуй. Исход. Фашку с духовой. Айде хора, това беше всичко. Чао.